Обзорното предаване на Видеосад Денят Плюс. Сега в студиото казвам добре дошла на директорката на основно училище Петко Рачев Славейков, Данка Борисова. Здравейте! Здравейте! Повод за поканата ми е започналите вече от дни на отворените врати при вас. Какво се случва във вашето училище, какво вече мина и какво предстои? Традиционно през месец април от последните 5 години правим дни на отворените врати, през които дни родители, гости, приятели на училището могат спокойно да посетят и да разгледат не само нашата база, да проследят учебния процес, но и да станат активни участници в този процес, особено родителите. Тези дни на отворени врати ще бъдат през предстоящата седмица, макар че 2 дни по-рано направихме първата проява. Беше среща с една детска писателка, Мирела Костадинова. Запознахме с една нейна детска книжка «Малките ни ученици от начален етап», с което на практика сложихме начало на тези дни. Какво предвиждате още да се случва през следващата седмица? През идната седмица първата проява е пролетния ни концерт под наслов «Съхранете българското». Вече трета поредна година правим този концерт с участието на нашите приятели от детските градини Ивайло, Евгения Кисимова, Слънчев дом. Всички наши участници в различни извънкласни дейности, предлагани в училището, факултативните ни предмети по хореография, изобразително изкуство. Децата на този празник показват какво са научили през годината, как са се развили и най-вече колко много знаят за България. И всичко е с идеята да съхраним българското в песни, стихове, танци. Знам, че училището работи по различни проекти. Сега, кои са актуалните, по които работите? Имаме 2 основни проекта, които са за прогимназиалния етап. Единият проект е на екологична тема. Той е международен проект между няколко европейски страни. Казва се мост между действията за климата на европейско и местно ниво. Този проект е финансиран от Министерство на околната среда на Германия и обединява общите усилия на няколко държави: Германия, България, Румъния, Гърция, Полша, Унгария и Португалия. В действията на общинско, училищно ниво за намаляване на вредните емисии и за намаляване на потреблението на енергия. Целта на проекта е децата да се научат как да пестят енергия във всичките видове и да бъдат запознати с климата и промените му в световен мащаб. Той продължава все още. Проектът продължава. В нашата община няколко училища участват в този проект. Ние сме едно от тези училища. Какво друго ви предстои? Вече сме почти към след средата на учебната година, до края на учебната. В края на миналата календарна година бяхме избрани в един проект на Министерство на образованието по национална програма «Осигуряване на съвременна образователна среда». Музеите като образователна среда. По този проект ученици от 6-ти клас, ръководени от госпожата по история и география, госпожа Грета Косева, ще посетят исторически места в Велико Търново, Национален исторически музей, следствие на което ще бъдат изработени различни макети, постери, презентации с исторически обекти от Велико Търново и национални такива. Ще посетят следващия месец Самоводската чаршия и няколко занаятчийски работилници, в които часове ще имат възможност лично да изработят собствени предмети от кожа, украшения. Така, надявам се да бъде забавно. Обичат ли учениците тези проекти? Включват ли се
как да кажа, доброволно в тях или по задължение? Какво е впечатлението ви? Включват се доброволно, тъй като са предвидени твърде интересни дейности, забавляват се. Една от тези дейности по проекта, който в момента споменах, е изработването на пъзели и различни макети на исторически обекти, така че самата дейност е голямо забавление за децата, въпреки че вече са по-големички, 6-ти клас. Кога трябва да се получи крайния резултат, пъзели и макети? До края на учебната година, но в следващата седмица, в сряда, ще направим една изложба и по двата проекта, за които споменах. По единия екологичен проект децата са изработили прекрасни модели на екологични жилища, така както те си ги представят, с енергоспестяващи средства, като които използват вятър, слънце и така нататък. Прекрасни са и моделите. Пъзелите, които в момента са готови, и макетите, ще бъдат изложени. Изработена е карта на династията на Асеневци и много други интересни неща, с които ще бъдат запознати както гостите ни, така и всички други. Ще бъде интересно и за снимане. Да. Аз сега ще помоля нашия оператор да пусне едни снимки, които намерих от сайта на вашето училище, за които да ни разкажете. Какви са тези придобивки ваши? Това е най-новата ни придобивка – дървото на знанията. Тъй като решихме по всякакъв начин да стимулираме нашите ученици да заобичат книгата, да четат, да се докосват по всякакъв начин до книгите, в тази връзка и срещата ни с писателите, за които преди малко споменах, и предстои с едни други. И тъй като малко дефекти имахме по стената, решихме да ги превърнем в ефекти. Това е произведение на колегата ни по английски език, господин Лъчезар Йорданов. Той нарисува това дърво с книжки на български автори, които просто са плодовете на знанието. И е с идеята ни, че всеки път, когато децата минават, ще се сеща за тези български автори. Да. Също има нова предописка от 2-3 дни. Благодарим на една от нашите родителки, госпожа Катя Колева, която сама предложи изработката на таблицата за умножение по 3 реда стълби. И децата, за наша голяма изненада, измислиха и игри даже върху тези. Заглеждат ли се? Сяда, закриват някои от задачите, друго познава и след това става и казва отговор. Много забавно. Забавно и интересно и полезно. Да, защото таблицата за умножение не е лесно нещо за малките ученици. Стана много красиво. Може би тези снимки, които гледаме, и въобще са преход. Те са към... от 2 дни. Към другия ми въпрос за бъдещите първокласници. Как ще им покажете училището? Знам, че лятото организирате различни по-интересни форми на запознаване с училищната институция. Кажете ни. От доста години в лятното организираме лятна академия, вече през последните години я наричаме, не занималния, защото се опитваме вече децата да ги вкараме почти в първи клас с множество занимания учебни, както и развлечения. Да. Какво им предлагаме? Различни математически състезания, също и такива занимания, свързани с първоначалното четене, запознаване на буквите. Макар че все повече деца идват готови, ограмотени в първи клас, но ние се стараме по-нататък да го доразвиваме това нещо. Различни други занимания, като спорт, разходки из града. Правим дени по-интересен, организиран, но основната цел на лятната академия е децата да свикнат с бъдещите си учители, да се опознаят помежду си, да формират някаква група и да направят по-лек прехода си в първи клас. Предполагам, че е много полезна тази инициатива, защото съм разговаряла с родители на първокласници, които са във вашето училище, и те са много доволни, което мисля, че не се прави в друго училище, във Велико Търново. Не знам.
Вие как го, оценявате тази инициатива? Тази инициатива е доста, може би, от десетина години като практика в това училище. И все повече се стараем да я развиваме, да я правим интересна за децата и за родителите. Накрая не искат даже да си тръгват. Обикновено завършват с концерт и с показване на всичко, което са научили. Това, което виждате в момента на... Това прескачане на огън? Прескачане на огън. Наша така голяма гордост са групите ни по хореография, различните ни часове, в които занимаваме децата си с българските празници, обичаи, като наша марка, може би, за училището стана празнуването на празници и на обичаи, като коледуване, лазаруване, предстоящ празник, благовещение, това беше празника на благовещение преди съвсем скоро, на 25 март. Накладохме огъня, за да изгоним лошите духове и цялото училище, всички деца прескочиха огъня с надеждата, че ни предстои само добро. Беше голямо забавление за децата, но по-важното е да знаят и да помнят българските традиции, така както са се празнували. Благодаря ви, да завършим така с пожеланието, че ни очаква добро. Да. Благодаря на госпожа Данка Борисова, директор на Основно училище Петко Рачев.